Проклинах си живота, вървях назад, а не напред, и падах от високо, но не преставах да търся те. Сега пред мене ти стоиш, не вярвам на очите си. Наяве ли те имам, или си само сън? Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дай, не ме оставяй. Ще се изгубя пак без любовта. Но ако само сън си, сън остани си, не дей, не ме буди, а подали ме и нежно целуни ме, да съм щастлив поне в съня. Проклинах си съдбата, обречен бях на самота, но вярваше душата, че теб те има там по света. Сега пред мене ти стоиш и вярвам на сърцето си. Напълни го с любов, любов и светлина. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дай, не ме оставяй. Ще се изгубя пак без любовта. Но ако само сън си, сън остани си, не дей, не ме буди, а погали ме и нежно целуни ме, да съм щастлив поне в съня. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дей, не ме оставяй. Ще се изгубя пак без любовта. Но ако само сън си, сън остани си, не дей, не ме буди, а погали ме и нежно целуни ме, да съм щастлив поне в съня. Който изцеляваш всяка болест от всяка ден. Милостно погледни на рабът си, потърси, издели и прогони от него всички действия на дявола. Запрети на нечисти духове и ги изгони. Очисти творението на твоите ръце и като употребиш силното си действие, смъжда сатаната скоро под нозете му и дай му да побеждава над него и над нечисти му духове, да получайки от тебе милост да се удостои с безсмъртните небесни твои тайни и слава да отправи на тебе, Отца и Сина и Святия, сега и до веки веков. Амин. Господи, помоли, Господи, помилуй, вечни бъди го, Господи, който сътвори човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен. После, като отпаднал чрез греха, не си го презрял, да се уредил чрез човечното на Твоя Христос, спасението на света. Сам приеми в небесното си царство и това свое създание, като го избавиш от робство на врага, отвори очите на разума му, за да сияе в него просвета на Евангелието. Привържи към живота му светъл ангел, който да го избавя от всеки замисъл на врага, отложи срещу пладнешки демон, отложи привидения. Изгони от него всеки лъжничество, за който скрит се сгледа в сърцето му. Амин. Изгони от него всеки лъжничество, за който скрит се сгледа в сърцето му. Амин.
Изгони от него всеки лошен чуждо, който скрит се гнезда в сърцето му. Амин. Дух на заблуда, дух на лъжа, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научение от дявола и направи го разумно от на своето стана Твоя Христос. Почтен член на църквата със осветен, син на светлината и наследник на царството Ти, така като преживее по заповедите, опази печата неповредена и овари дрехата незапетнена, да получи блаженство на светиите в царството. По благодат и милосърдие и човеколюбие на родница си, Бог си благословен, през светия благ и животворящ Твой дух сега винаги и във веки веков. Сега ще му отваряш. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отречи ли се от сатаната? Отрекох се. Отречи ли се от сатаната? Отрекох се. Отречи ли се от сатаната? Отрекох се. Духни и пролини го правиш така. Символично и настъпваш с десна крак. Съчетавам се. Съчетаваш ли с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли го? Вярвам в него като цар и Бог. Вярвам в него като цар и в Бог. Вярвам в един Бог, Отец и Дъщеря, Творец на небето и земята, всичко видимо и невидимо. В един Господ Исус Христос на Божия народния, който е роден от цар през всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден днес от поред, неусъщен с Отца и чрез Бог всичко е само, който заради нашето човечество, заради нашето спасение и слезе от небесата и се въплатил Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе раснал за нас при пълните плата и стал да бе погребан и възкръсна в трети ден според Писанието. И възлезе на небесата и седи отдясно от Отца. И пак ще дойде се слава от сърже и мъртви царство му ще има край. И в духа света Господа, животворящия, който от Отца изхожда от муци, покланяме и го славим на равното Отца и Сина, който говори чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали с Христа? Съчетах се. Съчетали с Христа? Съчетах се. Съчетали с Христа? Съчетах се. И поклоним се. Поклоним се. Покланям се На Отца на Отца и Сина и Сина и Светия Дух, и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да спасе всички човеци и да стигнат до познание на истината, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господ се помолим, Господи помилуй. Говори, Господи Боже наш, призови рабът си Христо. За свето Твое просвещение, удостой го състави велика благодат на свето Твое кръщение. Сними от него веткостта и го обнови за живот вечен. Изпълни го с силата на Светия Твой Дух за съединение с Твоя Христос, да не бъде вече черно тяло, черно Твоето царство. По благоволение и благодат на Диродница си, Дух си благословен, през Светия благ и животворящ Твой Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги и во веки веков. Амин. С мир на Господа се помолим, Господи помилуй. За мира, който е от Бога и спасението на нашата душа на Господа се помолим, Господи помилуй. За мира на целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви, за обединението на всички на Господа се помолим, Господи помилуй. За този свят храм и за уния, които влизат в него с вяра, благовен и страх Божий на Господа се помолим, Господи помилуй. За пресвещение на наш митрополит Яники, чрез свещен свидетелство Христа, на целият църковен притча за всички люди, Господа се помолим, Господи помилуй. За благочестивия Христолюбив наш народ и за воинство му, Господа се помолим, Господи помилуй. За да се освети тази вода със силата, действието и съзнанието Свети Дух на Господа се помолим, Господи помилуй. За да се изпрати благото на избавлението и благословението Йорданово на Господа се помолим, Господи помилуй. За да дойде върху тая вода, учителното действие на свръхестествената Троица на Господа се помолим, Господи помилуй. За да се просветим с просвещението на разума и благочестието, чрез слизането на Светия Дух на Господа се помолим, Господи помилуй. За да се окаже тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове на Господа се помолим, Господи помилуй. За да стане това, който се кръщава в тая вода, достойно за нетленното царство, на Господа се помолим, Господи помилуй. За това, който сега пристъпва към своето кръщение и спасението му, на Господа се помолим, Господи помилуй. За да се окаже син на светлината и наследник на вечните блага, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За да стане сраснат и участник смъртта и възкресението на нашия Бог, на Христа нашия Бог, Господа се помолим, Господи помилуй. За
да може той да запази облеклото на кръщението, облечено с духа чисто и непорочно. В страшния ден на Христа нашия Бог, Господа се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тази вода за Него баня на обновлението, за прощаване на грехове и дрекане тлението на Господа се помолим. Господи, помилуй, да чуе Господ Бог гласа нашето моление на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да бъде избавен той и ние от всяка скръбня, беда и нужда на Господа се помолим. Господи, помилуй, застъпи се за нас, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй, като се склони всички свети и пресвета пречиста преблагословенна, славна наша Владичица Богородица и всяка Дева Мария, нека сами себе си един други и цели се живот на Христа Бога да отдадем на Тебе, Господи. На Господа се помолим, Господи, помилуй. Се съвършените с невидима сила духовност, за благоденството на добрите, да е изпълнено в Господа, сама с Господа, не им че да ги чу пролюбие, да си навърна на земята и послани, а изпрати ми сила горе в Господа, що ще ме пребезно в Тебе. Изоли Твоя Господ с автогола, Господа, който ще се възлюби чрез моето време. Изигни го върху основата на апостолите и пророците, си го заваря, да се види с помолъчка с Вселенска апостолска църква, да го изтребва течка на предълга на чест и слава, чрез него Господа. И на Твоя Отца и Сина и Духа Святия, сега и на веки веков. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и няма страшно да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и няма страшно да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и няма страшно да възпеем Твоите чудеса. Амин. Защото Ти като си привел по свое желание в битие всичко от нищо, със своята мощ държиш твърдта и със своя промисъл управлява света. Ти като си съставил твърдта от 4 стихи и 4 времена си увенчал годишния кръг. От Тебе треперят всички разумни сили, Тебе възпява слънцето, Тебе слави луната, Тебе посрещат звездите, Тебе слуша светлината, от Тебе тръпнат бездните, на Тебе слугуват изворите, Ти си прострял небето, като кожа, утвърдил си земята върху водите, Ти си оградил морето с пясък, пролил се въздуха за дишане, ангелските сили на Тебе служат, архангелските ликове на Тебе се покланят, многооките херувими и шестокрилатите серафими около връз, като стоят лицето страх пред непрестъпната слава, закриват лицето, защото Ти, бидейки Бог, неописуем безначален и изразим дойде на земята, като преобраз на раб и се уподоби на човек, тъй като по съдежната си милост владико Ти се не изтърпя да гледаш човешкия род, измъчен от дявол, а дойде и ни спаси. Изповядваме благодатта, възвестяваме милостта ни, крием благодеянието, Ти спаси рожбите на естеството ни, освети девическата отрова с раждането си, всичката твар възпява Тебе, велия се, защото Ти Боже на сери на земята и живееш весте. Ти освети орданските строи, като изпрати на тях от небето през Светия си дух, изтруши главите на земята на смеилове, сам Ти човеколюбиви царю, и сега дойде чрез слизането на Светия Твой дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти човеколюбиви царю, и сега дойде чрез слизането на Светия Твой дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти човеколюбиви царю, сега дойде чрез слизането на Светия Твой дух и освети тази вода. Амин. И дай благото на изкуплението, благословението на Йордан направя, извор на нетления осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислища за съзнанието, защото призовах чудното славно и страшно за враговете Твое име, Господи. Да се крушат познака на члените всички вражески сили. Да се крушат познака на члените всички вражески сили. Да се крушат познака на члените всички вражески сили. Молим се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци и да се не укрие в тая тъмен демон, нито след съкръщавания зол дух, който причинява подъмнение на мислите и забъркване на ума. Но Ти, Владико на всичко, направи тази вода да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистване пъти тук, разслабване окови, прощаване прегрешения, просвета на душата, баре на възраждане, обнова на духа, дарба на осиновение, облекло за нетление, извор на живот, защото Ти си рекъл, Господи, умийте се и ще бъдете чисти. Махните злите от душите си, Ти си ни дарил свише възраждането чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тая вода и да се пресътвори кръщавания в нея, за да отвърли ветхият човек, който изтлява в прелъстителни похоти, а да се облече в новия, който се обновява по образа на Създателя си, като се страсне с подобието на смъртите чрез кръщението, да бъде и участник и във възкресението Ти, и като опази дреда на Светия Твой дух, и възрасти залога на благото да получи наградата на горното призвание, и да се причисли към първородните, които са записани на небето в Тебе, Бога и Господ наш Исус Христос. Защото на Тебе добава всяка слава, власт, чест и поклонение, заедно с безначалния Твой Отец, през Светия благ и животворящ до сега винаги във веки веков. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа, на